Там ли обичаш? Не. Не всеки ли обичаш? Те обичат да ги чешеш. Дай се. Так. Ще захапа. Так. Майче ми избие зъбите. Няма. Супер так. Навътре. Не сте. Яко ли е гъфено? Ага. Да, дай се. Се захапе. А това сериозно си държи. Не стежиш за това. Ръпне това нещо. Гледай му джуките. Стига бе, стига, не кажа. Стига. Хвани пръчката, виж как държи. Ми държи, какво да правя? Ама гледай го. Не пускай. Не. Не се ходи, ще ме пратиш там на другия